Здравейте хора, първо искам да благодаря на всички, които харесват видеотата, тези, които ми ги споделят, помагаме да развия канала, благодаря и на новите абонати. Днес ще поговорим за едно много важно нещо, каква е разликата между това да работите върху един мускул и да изградите един мускул, да го направите по-силен и по-голям. Разликата е огромна, виждам, че повечето от вас не знаят. Искам да помогна на начинаещите, на тези, които тренират от доста време и не знаят какво правят. Трябва да изпълнявате упражненията правилно и задължително трябва да разгъвате и изгъвате мускула както трябва. Иначе не правите нищо. Да, ще го напомпите, ще усетите, че е напомпан, но така работите само върху мускула, не може да го изградите да стане по-силен, по-голям. Сега ще ви дам пример, защото повечето от вас може да не сте разбрали какво имах на предвид. Примерно при сгъванията за бицепс. Да, работите върху мускула. Ще го напомпите, да, но не може да го изградите. Трябва да го изпълнявате правилно. Сгъвате, разгъвате. Сгъвате, разгъвате. Сгъвате, разгъвате. Сгъвате, разгъвате. Това е начинът да изградите един мускул, иначе само работите върху него и няма да порасне, няма да стане по-силен. Ще ви дам и друг пример. За всяко изолиращо упражнение второстепенно важи това. При базовите упражнения като лежанка за гърдите, гребания за гърба, там изграждате мускулите, да, защото тренирате с тежко и разгъвате, изгъвате както трябва, но при изолиращите за гърди, било флайсове, за гръб, скрипците, пуловъри на въжета, задължително трябва да го прилагате това нещо, иначе нещата няма да се получат. Ето го и другия пример. Какво по дяволите е това? Нищо не правите, нищо. Работите върху мускула, ще се напомпи, да, но нищо не правите. Ето го и правилния начин. Мисля, че всички схванаха за какво стана въпрос. Огромна е разликата. Надявам се да съм помогнал на много хора. Ако е така, харесайте клипа, споделете го с приятел в Facebook и ще се видим следващия.